Автобус с 37 деца и 15 възрастни беше спрян снощи близо до Търговище. Служители на ДАИ са спрели возилото с цел превенция, за да не пътуват децата в тъмната част на денонощието. В автобуса са пътували деца на възраст до 15 години, половината от които са чужденци от Турция, Испания, Полша и Чехия. Другата част от децата са от Варненското основно училище Христо Ботев. В рамките на международен проект те са пътували на екскурзия до Велико Търново. На връщане на път за Варна са се забавили и автобусът е спрян от ДАИ за проверка на бензиностанцията близо до Търговище. Поради забраната да пътуват нощем, групата е настанена в хотел в града. Полицията е информирала близките на децата за престой им в Търговище. Защо ние бяхме убедени от това, което се случи? В тая грижа тези деца стояха 2 часа на този паркинг пред бензиностанцията. В задушния автобус слизаха, качваха се, ние бяхме ангажирани с обяснения пред нашите партньори. Те не можеха да разберат наистина какво се случва. Не разбирам защо точно това се случи, тъй като за нас по-добрият вариант би бил да ни екскортира полицията до Варна. Ние дойдохме тук без храна. Това ни затрудни.